Спомените за миналото, които имаш, са просто една история, която ти създаваш от настоящето. И тази история може лесно да бъде сменена. Много от нас не харесват нещо в миналото си. Може би изпитваме съжаление, че сме направили грешка, срамуваме се от дадена постъпка или пък чувстваме вина за нещо, което сме или не сме направили. Мислим си, че щеше да е толкова хубаво, ако можехме да върнем времето назад и да поправим грешката си. С други думи, да променим миналото си. Би било прекрасно, нали? Но както всички знаем, това е невъзможно. И малките деца знаят, че времето върви само напред и никога назад. Представи си моята изненада, когато чух Башар да казва в една от сесиите си, че всички ние може да променим миналото си. Ние може да бъдем напълно нови хора, не само с различно бъдеще, но и с различно минало. Но как е възможно това? Сега ще ти обясня. За целта първо трябва да се потопим в тайните на съществуването и Вселената, за да разберем концепцията за паралелните реалности. Интригуващо, а? Ще започна с това, че колкото повече нашето съзнание се разширява, толкова повече осъзнаваме, че нашата реалност не е толкова солидна, колкото сме си мислили, а всъщност е доста флуидна. С други думи, можем лесно да я променяме с силата на мисълта си. Един от 5 закона на творението гласи, че всичко е тук и сега. И щом всичко е тук и сега, значи няма минало и бъдеще, нали така? Миналото и бъдещето са просто едно друго сега. Както казвам в видеото си на каква честота излъчваш, ти се прехвърляш от реалност в реалност милиарди пъти в секунда, без дори да го осъзнаваш, само като промениш вибрационната си честота. А честотата ти се променя като? Първо, промениш фокуса и посоката на мислите си. Второ, смениш значението на ситуацията, която преживяваш. И трето, предприемеш физическо действие в желаната от теб посока. Много прилича на начинът, по който сменяш каналите на телевизора си. Ще се съгласиш с мен, че в момента около теб има стотици телевизионни канали, които съществуват едновременно, нали? Твоят избор, кой канал да гледаш, ще настройва на неговата честота. И като ти омръзне да гледаш даден канал, само с едно натискане на бутон на дистанционното можеш да превключиш на друг канал, т.е. да се преместиш на друга вибрационна честота. В истинския живот бутонът, чрез който можеш да смениш своята честота, е твоят фокус. А този фокус е съвкупността от твоите убеждения, емоции, мисли и поведение. Ти винаги имаш избор на къде да насочиш енергията си и какво значение да й дадеш. Защото даването на конкретно значение представлява самият акт на сътворение. Ти постоянно променяш и постоянно се местиш от една реалност в друга. И всички тези реалности не са някъде там в далечното бъдеще, а точно тук и сега в твоето съзнание. Въпросът не е да се научим да го правим, защото прескачането от една реалност на друга се случва автоматично, а да започнем да го правим осъзнато и в предпочитана от нас посока. Напомням ти, че нито едно обстоятелство няма вградено значение. Ти си този, който сътворява значението, като му даде конкретен смисъл. И ако си в неутрална точка на наблюдение на една неутрална ситуация, значението, което избереш да й дадеш, ще те премести на различни вибрационни честоти, което логично ще доведе до различни преживявания и последици за теб. Разбираш ли? Напоследък срещам все повече информация, която затвърждава в мен убеждението, че ние нищо не създаваме, а просто се придвижваме през различни реалности или времеви кадри, които са застинали в времето. Местим се на различни магистрали, както обичам да казвам, или пък както Башар казва, подобно на филмова лента, светлината на прожекторът, която минава през лентата, я прави да изглежда, че се движи. Този прожектор е твоето съзнание. Всичко, което можеш да си представиш, е един такъв кадър от филмова лента, съществуващ в пространството.
И за да го преживееш в твоята реалност, ти просто трябва да се настроиш на неговата вибрация и той ще стане видим за теб. Този кадър и сега е там, но е невидим за теб, докато не се изравниш вибрационно с него. Напомням ти, че ти не можеш да преживееш реалност, на чиято вибрация не си. С други думи, представи си, че в твоята реалност съществуват всички вероятни сценарии, възможности и твои версии, които можеш да си представиш. И те не са просто въображаеми представи, а реално съществуващи вероятни реалности. Това, от което зависи да станат възможни в твоята реалност, е твоята вибрация. За да ти стане още по-ясно да разбереш за какво говоря, ще използвам анимация и информация от колежка Ченелър, която любезно се съгласи да ни я предостави, за да стане тази концепция по-ясна за всички вас. Тя канализира съзнание от цивилизацията Яел на име Арджун. Благодаря ти много, Витека, за помощта. За тези от вас, които знаят английски, ще намерите линк в описанието към нейното видео, в което тя дава своята перспектива относно паралелните реалности. Сигурно си чувал тази идея за влаковете, сменящи своите коловози, но допускам, че не си го виждал представено по този начин. Поне аз не бях досега. И така, да започваме. Всички ние се движим през живота си по различни вибрационни магистрали или коловози. Всяка малка промяна, която правим в своята вибрационна честота, ни премества на друга магистрала или коловоз. Както виждаш от видеото, ти се местиш на напълно различна времева линия. Времева линия, магистрала или коловоз, която има различно минало и различно бъдеще от тази, на която си бил допреди малко. Затова дори една малка промяна, която направиш, е тотална промяна, защото те премества в съвсем различна вибрационна реалност. Ти като локомотив, стоящ на въртяща се платформа, във всеки миг може да избереш съзнателно или не, към кой от тези коловози да се включиш. И както вероятно вече разбираш благодарение на тази визуализация, това е съвсем друга, различна вибрационна магистрала, съвсем различен коловоз с различна дестинация и различна начална точка. Прехвърляйки се на този нов коловоз, ти променяш не само твоето бъдеще, но и твоето минало. С други думи, това, което доскоро си считал за твоето минало, вече не е, а ти ще имаш спомени от съвсем друго минало, което логично ще води до новия човек, който си ти сега, в този нов момент. В своите лекции Башар обяснява подробно как ти създаваш своето минало от твоето настояще, а не обратното, както повечето хора си мислят. Човекът, който си ти в момента, не е жертва на миналото си. Спомените за миналото, които имаш, са просто една история, която ти създаваш от настоящето. И тази история може лесно да бъде сменена. Всъщност ти правиш това всеки ден, но го правиш подсъзнателно. И дори не подозираш, че миналото, което си мислиш, че си имал вчера, е леко различно от миналото, което си мислиш, че имаш днес. И твоето минало, и твоето бъдеще са проекции на твоето съзнание и могат лесно да бъдат променени, като просто смениш канала или вибрационната си честота. Някоя? Да. Около теб, тук и сега, има хиляди реалности, към които подобно на този локомотив ти се включваш, дори без да го осъзнаваш. И всяка от тях е напълно различна реалност, с различно минало и различно бъдеще. С други думи, ти постоянно сменяш посоката. Това не ти ли носи една лекота, че като почувстваш, че си на грешния влак и че там, на където си се запътил, не е мястото, което предпочиташ? Само с една малка смяна на вибрацията си може да се прехвърлиш на друг влак и друга паралелна реалност. Или ти е по-лесно и по-удобно да се вайкаш, оплакваш и държиш като жертва за това, че си попаднал незнайно как на този влак, движеш се в нежелана от теб посока. Помисли на това, защото това ще ти покаже какви негативни убеждения имаш. Напомням ти, че ти решаваш според вибрацията ти на кой коловоз ще се окажеш. Процесът е почти мигновен, смяна на честотата и бум! Вече си на различен времеви поток, на различна паралелна реалност, макар да си мислиш, че си на същото място. Обаче, след като се присъединиш към този нов път, миналите преживявания също се променят, защото ти влизаш
в обувките на друга, твоя версия. Да, ти можеш да запазиш връзка с спомен за събития, случили се на различни коловози, но ти създаваш тази връзка, тези спомени от тук и сега. Твоите избори предопределят бъдещето ти и миналото ти едновременно. Какво ни казва това ли? Че съзнанието ни може да променя гледните си точки. Тази смяна на перспективата позволява създаването на очевидни паралелни реалности, алтернативни реалности и дори минали и бъдещи реалности, всички в рамките на един безкрайен момент, който е настоящия. Разбери, че всяка една различна гледна точка е отделна реалност. Всяко твое движение е различен кадър от различна реалност. И ти можеш да си сглобиш една времева линия от различни филмови кадри, съдържащи се в различни паралелни реалности и да си създадеш преживяването за линейност. Докато всъщност ти много умело, като опитен инженер, си сглобил неповторима конструкция от различни материали, които изглеждат еднакви и като един. Осъзнаваш ли колко могъщо е съзнанието ти? Така че следващия път, когато се почувстваш блокирал или зациклил в някаква ситуация, спомни си това. Промени значението, което си дал на ситуацията до момента. Дай и позитивно такова. Такова, каквото предпочиташ да има. Това ще повиши вибрационната ти честота и ще те прехвърли на друг влак, който пътува в предпочитаното от теб посока. И ако след време пак усетиш, че искаш да промениш влака, може съзнателно да го направиш със същата лекота. Ние не стоим само на един влак, защото, както виждаш, коловози много и ние ги сменяме толкова неусетно, че ума ни си мисли, че сме на един и същ. Но от вибрационна гледна точка това не е така. Затова престани вече да свързваш в ума си миналите събития с бъдещето си, защото сега вече знаеш, че те не са свързани. Ти си този, който може да направи такава връзка, ако избере да повярва в това. Но запомни, че твоето минало не предопределя твоето бъдеще. Предполагам, че си чувал за идеята, че ако се върнеш във времето и предотвратиш срещата между майката и баща ти, ти няма да се родиш. Гледал ли си такива филми? Обаче това не е възможно, защото това няма да си ти, а друга твоя версия. Защото твоята версия е тук и сега, нали така? Така че дори да се върнеш във времето и да предотвратиш срещата между майка ти и баща ти, това няма да направи така, че текущата ти версия безследно да се изпари. Башар дава много просто обяснение по темата, което за мен беше доста предизвикателно да разбера, но в един момент ще ти кликне, като на мен. Според Башар, времето, както го разбираме, е илюзия и всъщност всичко съществува едновременно, минало, настояще и бъдеще. Всяко решение, което вземем, ни прехвърля в нова реалност, която вече съществува и в която последиците от това решение се разгръщат по неповторим начин. Следователно, ако се върнеш във времето и предотвратиш срещата между майката и баща ти, това не би променило твоето съществуване в текущата ти реалност. Това, което би се случило, е създаването на нова паралелна реалност, в която ти не си роден. Но във времето и пространството, в което си се върнал назад, ти все още съществуваш. Да, това може да звучи объркващо, защото се различава от традиционното ни разбиране за времето и пространството. Но ако приемем идеята, че всичко съществува едновременно и всяко решение е равносилно на нова реалност, можем да видим как това е възможно. Според Башар, когато се върнем във времето и променим нещо, ние всъщност пътуваме до различна паралелна реалност, а не променяме вече съществуваща такава. Ние не изтриваме нашето съществуване, а отиваме в друга реалност, която сме направили различен избор. И да, понякога е възможно да срещнеш друга своя версия в тази паралелна реалност. Рядкост е, но Башар казва, че се е случвало. И както казвам във видеото си, искаш да промениш света, ти всъщност никога не променяш света, в който си. Ти променяш себе си, като промениш вибрационната си честота и се прехвърлиш в нова реалност, в нов свят, съответстващ на новата ти честота. Старата ти версия още си съществува в старата паралелна реалност, но твоето съзнание вече е фокусирано в
твоя по-добра паралелна същност, живееща на паралелна вселена. Така че, ако искаш да промениш миналото си, промени своето сега, като повишиш вибрацията си. И така ще смениш коловоза, по който живота ти се движи. Ти ще се окажеш на съвсем различна магистрала, водеща до различни преживявания. И нека не забравяме, че пътуването е целта, а не дестинацията. Затова наслаждавай се на процеса. Не забравяй да се забавляваш, докато сменяш коловозите и знай, че винаги си в безопасност, защото ти си този, който кара влака. Надявам се това ти беше полезно и да успя да разбереш концепцията за паралелните реалности. Ако е така, ще се радвам да подпомогнеш развитието на канала, като споделиш, харесаш и коментираш видеото. Благодаря ти и до скоро!